чешка ли ще прави? Ще залежи малко. Нали те се бършаше, бейби? Да. Ей, това е много леко. Ооо! Ооо, еш ли да ти като... Ли да ти като така би ми ревеш? Няма. Ей, миличката тя... Мен това ми стана горещо. Препотих се. Не, аз пътна да си две кофе вода. Ви са зиноканчи. Така да обръщам ли? Е, ще обърниш как? Ще търиш ли? Само към кофшич. Е, тя няма ти. Е, те само корен. Не, служи я долу. Защо? Какво? Няма смисъл. Само те да... Да не му влизе в устата и... Гошката? Може гоши. Любит. Ай, любит. Как крутова. Това ще ги поливаме, те? Ето тук по вратлето. Да, да разходим? Да, аз е такова малко. Е малко така. Гърган. Ха-ха.